Хей, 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 здравейте приятели, аз съм стоян от Мана, България и вие гледате отново Питай Мана рубриката, в която отговаряме на всички ваши въпроси, всички ваши казуси, всички ваши предизвикателства, които имате във вашата работа. Кое как да направите? Защо това не ви се получава? Защо имате някакъв проблем в някаква работа? Може ли да продължите да правите нещо или трябва да направите трето нещо? Така че, приятели, в тази рубрика отговаряме на всички вас, които сами си ремонтирате или всички вас, които се занимавате с ремонти и имате някакви въпроси. Не се колебайте, пишете ни с радост, ние ще ви отговаряме и ще ви помагаме в възможно най-кратък срок. Така че, приятели, отново е петък вечер и е време всеки да прави това, което най-много обича. А аз лично най-много обичам да съм полезен на другите хора и да помагам. И точно за това започваме с вашите въпроси. И така, първият въпрос, на който ще обърнем внимание, е на колегата Митко, който ни е питал, писал ни е съобщение, монтира си сам вкъщи, Шпаковани са стените с гипсова шпаковка, грундирала е за бладисване, за да може да си бладиса и това, което се е получило е, че са се появили много пукнатини около вратите и човека сега се притеснява какво да направи. Дали да изчегърта цялата шпаковка, да шпакова отново или да шпакова отново с мрежа, за да заздрави основата. Митко, това, което се е получило, приятелю, е, че след грундирането, грунда е проникнал пукнатини в стената в шпакловката. Сега, без да имаме достатъчно информация и да е направен оглед съответно или поне някакви снимки да сме видяли какви са тези пукнатини, колко са големи, общо взето всичко, което говорим е малко така на изус. Но, в общи линии ще ти кажа, няколко съвета и вече ти сам да трябва да прецениш всъщност каква е ситуацията и какво да предприемеш. Принципно тези пукнатини се наблюдават, когато грундираме и грунда влезе, както вече казах, вътре в малките пукнатини, в порите на пукнатините. Това са едни малки микропукнатини. Които са пукнатини в шпаковката в гипсовата шпаковка. Общо, заето те се появяват повече, когато се шпакова с гипсово лепило, тъй като гипсовото лепило има много голяма здравина, но пък не е толкова еластично. И не знам в това случай дали е използвано гипсово лепило или не. Или е била гипсова шпаковка, която е една идея по-пластична според мен. Но тези пукнатини са много малки. Микропукнатини. Въпросът е отдолу каква е основата, обаче. А ако основата отдолу е здрава и просто са се появили тези малки микропукнатини, това не е проблем за твоята боя. Особено ако ще използваш качествена акрилна боя. Тя е доста по-еластична, като гума стои и тя има свойството да покрива тези пукнатини и да. Издържа, ако те имат някакви минимални, микроскопични, миниатюрни, супер дребни движения, така че да не избият през боята тези пукнатини. Тук, обаче, въпросът е, че ако помещението ти е влажно помещение, ти не можеш да използваш такава боя. Няма как да сложиш акрилна боя в помещение, в което трябва да сложиш боя, която да е дишаща. Примерно за кухня, за туалетна, за баня, за мокро помещение, перилно някакво такова, където има повече влага, не можеш да слагаш там акрилна боя, тъй като трябва боята да е дишаща боя. Има специална за кухни и за бани. Това е точно дишаща боя. През нея водните пари минават по-лесно и не ги задържат. Докато акрилната боя, тя става като едва ли не като гума и влагата се задържа на нея и след време му хлясва. Така че, приятели, ако ти е такова помещението, че можеш да си позволиш да сложиш акрилна боя, а ти всъщност чак сега се сетих, беше написал, че искаш да слагаш боя с сребърни иони. Не, чак обърках вече. Това беше от друг въпрос на друг човек, който ще отговорим след малко. Значи ти не беше конкретизирал каква ще бъде боята. В такъв случай, тези микропукнатини, ако отдолу основата ти е здрава, сигурен си, че основата е хубава и здрава. И тези пукнатини в шпаковката не са следствие на пукнатини отдолу в мазилката, да кажем. Ако има някаква мазилка с големи пукнатини, то можеш да си бладисваш смело и боята ще ги скрие тези пукнатини и те няма да изпъкнат след това. Какво се получава обаче, ако отдолу си с мазилка? Да кажем. Вароциментова хоросанова мазилка. Някаква много стара мазилка, която е имала някакви големи пукнатини, ти си шпаковал отгоре, не си армирал допълнително шпаковката и тези пукнатини са в следствие на големите пукнатини отдолу на мазилката. В този случай е възможно човек да ти се появят пукнатини и след боята, така че няма как без човек да е видял и да знае повече подробности, да ти дадеме точна и ясна информация какво да направиш, но почти съм сигурен, че основата ти е здрава и това са едни много малки пукнатини, които не би трябвало да те притесняват. Бодисваш си върху тях и те ще изчезнат и после няма как да ги видиш. Ако обаче са движещи се пукнатини, т.е. големи отдолу пукнатини е имало, това, което трябва да направиш, е да армираш тези места. Като писал си за мрежа, човек, моля те, не слагай мрежи, мрежите са за топоизолации. За вътре си служи глас фазарен вуал. глас вуал е това топче, което е с широчината на мрежа за топоизолации, само че представлява една много широка гласфазерна лента, която е в пъти, пъти, пъти по-здрава от мрежите за топоизолации. Ако искаш да се подсигуриш, че основата, ако основата ти е била лоша отдолу и тези покнати не мислиш, че ще избият след това отгоре, слагаш си е такъв един глас вуал, си го шпакловаш, дори с готова шпакловка от кофи и след това Изкурваш си, грундираш си и си бладисваш. Това е само ако основата ти е била с пукнатини и тия пукнатини фактически са избили. Ако, не са ти, ако основата не ти е била с такива пукнатини, а ти е някаква здрава и стабилна, бладисвай отгоре смело и не се е притеснявай. Така че, Митко, това е твоя казус и съвестите, които аз бих ти дал, бих Приветствам всички вас колеги, които гледате и ще гледате това видео, които имате също много богат опит и сте изключително компетентни във вашата работа. Също да се включвате и да давате насоки на хората, които отговарят. По този начин вие ще си обогатявате и вашия опит, докато споделяте вашите знания и ще помагате и на други хора, които имат нужда от помощ. Те така ще се обогатят страшно много. Но това е само за хора, които обичат да помагат на други хора. Хората, които не обичат да помагат, ясно е, няма за какво да коментирате и да си давате вашите съвети и препоръки. Надявам се това да ти е било полезно, както и на други хора, които ще изпаднат в тази ситуация след време. Затова правим тия видеа, да може да се гледат и да са по-полезни на колкото се може повече хора, които имат такива казуси, тъй като и аз съм минал от там. Тези случаи и на мене са ми се случвали и сме правили какви ли не изпълнения. Точно за искам да ви съкратя време. Така че, приятели, всеки от вас, който има въпроси, не забравяйте, пишете ни, обаждайте ни се, ще се радваме да ви помагаме, да можете да си вършите работата възможно най-бързо и най-безболезнено. Надявам се това да е било полезно. Антон вече дава неговата препоръка, ако е слепило за картон, да стърже. <laughs> Съветва той направо с мотиката. Така че ако е лепило за картон, то ще се напука, ще има много такива микроскопични пукнатини. Но ако основата е здрава и боята е качествена, няма да ти избият на повърхността. Надявам се, приятели, това да ви е било полезно. Не забравяйте да ни следвате в YouTube, да харесате с Facebook страницата ни, Instagram профила ни и TikTok в тези социални мрежи да ни следвате, за да можете да гледате абсолютно всички видеа, полезни съвети, видеоревюта на инструменти, които ще правиме и ще сме ви много полезни с тях. Желая ви хубав вечер, бъдете здрави и не забравяйте, работете умно, а не трудно. Чао и до нови срещи!